Добро утро. Епизод номер 740 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров. А темата за тази сутрин е не може, или по-скоро не можете, да сте едновременно благодарни и ядосани на някого по едно и също време. Сега в някои по-емоционални моменти някои от менеджерите имат една такава склонност да реагират крайно. И обичайно това хора, които са стресирани, проуморени, и объркани с една дума, а в такива случаи тези менеджери може да повишават тон, да поставят ултиматуми, и в крайна сметка, дори буквално да работят на ръба на професионалното отношение. Тоест, ако ги извадите от контекста и от това колко емоционално са ангажирани са с разрешаването на определен казус, може да може, си, може да объркате, че това човек всъщност е, е като някой хамалин, който се кара а, с другите. Ако го извадите от контекста. Така. Тоест, той работи буквално на ръба на професионалното отношение, където не е особено професионално да взаимно хората да се викат, да си поставят и да се обиждат дори понякога и така нататък. Но, в същото време, скъпи слушатели, това поведение му е разбираемо. Но само ако разберем какви са мислите, които пораждат тези емоции. Това е когато човек вика, поставя утимато той реагира така, да защото вярва на някаква мисъл. И ако и ние вярваме на същата мисъл, примерно той може да вярва, че някого е извъгъл, някого е подвел, някой или че е упърлен човек от среща, егоист и се знае, кой му пречи да си върши работата и той... Ако той има тази мисъл, дори за да го да е по-просто, ако аз си мисля, че някой е го истин е всезнайко и ми пречи да си върша работата, естествено е да, може би не в такава крайност, но естествено е да реагирам по-емоционално, дори да повиша тон, за да ме чуе този човек, който, ако си мисля, че е всезнайко, и направете разлика, че ако това, че си мисля, че някой е всезнайко, не означава, че той е съзнайко. И тъй като в последните епизоди, нон-стоп. Ви повтарям, че вашият екип е ваше огледало, т.е. ако вие или пък ваш колега а, има такъв а, такова емоционално избухване, можете да видите, да, или по-скоро да се опитаме да направим някое обратното огледално твърдение, че е този егоист, че този човек е егоист и все к'о. В, в най-идеалния случай може да извикате в съзнанието си ситуация, в която а, сте ядосан на някой човек и буквално имате усещането, че не ви чувам, че вашето послание достига до него, няма никакъв шанс да ви чуе или да има някаква създателна промяна. И това се дължи на мисълта, че си в съзнанието ви че той е всезнайко или егоист. Хайде да видим кое е обратното на егоист. Огледалното well, обръщане. И обратното на егоист е човек, който е щедър и без, безкористен. Т.е. човек, който проявява щедрост и безкористност. Това е обратното на егоист. И сега каня ви да извикате в съзнанието си човек, който. А, за който си мислите, че е егоист, не, слуша другите, държи да си каже мнението и нещо повече, държи да наложи мнението си, т.е. приеме, че има такова егоцентрично поведение. Сега се замислете, първо го извикате в създанието си този човек, и се замислете дали може да се спомните за случаи, в които този човек е провял обратното на този егоцентризъм, а именно щедрост, изслушване и безкорисност. Според мен, ако сте работили дълго време, поне няколко години, всеки човек, за който си мислите, че е егоист, егоцентричен, се знае, кой не слуша, е проявявал моменти, в които слуша с пълно внимание, проявява щедрост, правя жестове към колегите си, и общо взето е проявял обратното на този егоизъм, на който може да реагирате вие или някой ваш колега. И защо ви го разказвам всичко това? Ако някой прояви щедрост към вас и направи жест, неочакван жест, съвсем естествено дори без да го мислите, подсъзнателно ще ви се, то всъщност емоцията, емоцията ще се появи в резултат на на някаква мисъл, която е с, за милисекунди ще премине през съзнанието и мисълта е, че някой човек е напък... направил нещо, което е а... нали, добър жест, не... нещо, което някаква приятна изненада или каквото и да е. Ако някой провижда в към вас, моментално ще почти неизбежно ще изпитате чувство за благодарност. И дори сега нека да направим един експеримент. Пробайте сега едновременно да изпитате благодарност и гняв към един и същи човек, спрямо един и същи момент. Пробвайте да видите дали можете да изпитате едновременно благодарност и едновременно да сте разгневен на един и същи човек за едно и също, за едно и също нещо. Истината е, че това е невъзможно. Не можете да сте едновременно благодарни и досадни на един и същи човек за едно и също нещо по едно и също време. И пример в това отношение, дори ако извадим от контекста работните отношения, може да видите в семейната среда това много лесно се вижда. Тоест, с най-близките си едновременно, нали, съвсем нормално е да сте в различните, така като едно махало от една, емо, една крайна емоция в друга крайна емоция. Какво се случва всъщност? Човека си е един и същ, но вие реагирате по различен начин. Това се получава и в работна, и извън работна среда. Но какъв е смисъла на целият този подкаст и защо заглавието не можете да сте едновременно благодарни и ядосани, някой по едно и е също време? Това е, за да ви насочи вниманието, че няма нито един човек, който да е нон-стоп егоист, няма нито един човек, който да е нон-стоп да проявява щедрост за всички отношения по всички поводи. Само, че ние изпитваме благодарност или а, гняв, в зависимост от конкретната ситуация, в зависимост от, и не от това, което прави дори човека, а от мисълта, която имаме за това, което той прави. Тук стана малко сложно и може да не ме разберете от първия път. това не е подценяване на, на интелекта, просто е малко игра на ума. Тук е ума говори за ума и е малко оплетено, но един от начините да се разплете, ако има объркване в съзнанието ви, е просто да поставяте под съмнение, а то мислите си. А в случаите, когато имат примерно някаква негативна емоция, да видите коя е мисълта, която захранва, както беше тук, примерно има някакъв дня, в той захранва от това, това, че си мислите, че някой не ви изслушва, е егоист и така нататък. И да поставите по този човек действително ли е егоист или мога да дам пример от съвместната ни работа, когато е проявявал щедрост, добронамереност и изслушване. И това, честно казваме, е практика, ежедневна практика. Това не означава, че и посланието в тези подкасти, особено които са под наслова за че моят екип е моят огледал, вашият екип е ваше огледало, показват именно това, че в случая в който изпитате някаква негативна емоция. Всички конфликти, всички емоционални конфликти се разрешават върху чист, бял, чист лист хартия. Записвате се как се чувствате, заради кого, защото правя какво си. И шесте въпроса, за които стана въпрос в предишните епизоди на Байрон Кейти. Поставяте под съмнение мислите си, правите огледални твърдения и <laughs> виждате, нещата ще се Саморазплетат от само себе си почти. Това беше за днес епизод 6, 740. Не можете да сте едновременно благодарни, доси ни на няколко едно и също време. Извършвам с въпроса, следния въпрос. Как ще използвате това знание, което е закодирано и заключено в заглавието на този епизод? Как ще го използвате? Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и. Do nove srešti.